Така, най-после аз се престраших да се опитам да си направя квас вкъщи, да видим какво ще стане. Тук съм си приготвила 5 супени лъжици брашно, пълнозърнесто брашно от ръж и вода. Като водата е топличка, защото така пише навсякъде и аз реших, че ще пробвам и аз с по-топличка вода. Нямам изворна вода, това е нормална вода от чешмата, само е филтрована, имам само кана брита, друго нямам. Така че ще опитам по този начин. Какво ще направя сега? 5 супени лъжици, които са тук, ще добавя 5 супени лъжици от водата и ще ги разбъркам добре. Така всичко съм разбъркала. Ето го как изглежда, малко прилича на глина с вода. Дори добавих малко повече вода, защото ми се стори някакси прекалено сухо. Но смятам, че това би трябвало сега да е добре. И сега просто ще го затворя, като ще гледам да не е напълно затворено, да не влиза никакъв въздух. И ще го оставя на топло за следващите 24 часа. Оставям го, според мен, на най-топлото място в къщи, върху печката в кухнята. И ще го завия. Ден втори. Да видим какво се е получило. Между другото, аз бях много любопитна и преди около час го разбърках, за да видя дали има някакви балончета, но балончета още няма. Единственото, което имам чувството, но може би се лъже, е, че сместа е станала леко по-светла, но иначе балончета още не са се образували, т.е. всичко си е почти по същия начин. Сега ще направя същото както и вчера. Ще добавя 5 супени лъжици пълнозърнесто брашно от ръж и вода. Като този път няма, сигурно ще пак повече от 5 супени лъжици, за да може тестото или кваса да не е толкова твърд. Ето ни е водичката, брашното е вече вътре и сега се започва пак голямото бъркане. Така, готова съм. Между другото, забравих да кажа, че започва да понамирисва. Става малко по-киселко на мирис, така че да се надяваме, че това е правилната посока. Сега ще го загладя и ще го оставя за още 24 часа, т.е. до ден 3. Ето го и днес как изглежда моя квас. Мисля, че се вижда полека започва да работи. Няма да погледнем. Да, най-после се виждат балончета в него. Добре беше, значи, да го оставя вътре на малко по-топличко. Така, сега просто ще го разбъркам малко и ще добавя отново брашно и вода. Като водата отново е топличка, за да може процесът да започне веднага. Брашно слагам по принцип по 5 супени лъжици. Днес пак ще сложа така. Въпреки че аз много не ги меря точно колкото е, защото просто гледам каква е консистенцията на кваса и ако преценя примерно, че трябва да е прекалено гъсто или прекалено рядко, слагам пак повече брашно. Брашното е сложено. Ето го сега. И ще добавя към него вода. Както вече казах, аз много не меря, просто гледам на око. И сега ще го разбъркам възможно най-добре. Така, сега съм го разбъркала. Ето каква е консистенцията при мен. И сега ще го оставя отново захлупен. Имам си капаче до ден номер 4. Да видим тогава как ще изглежда всичко. Ден 4 и ето как изглежда моят квас. Вече наистина мога да го нарека квас, защото ароматът му е такъв. Много силен кисел аромат. И освен това, тадам! Виждате ли ги всичките тези балончета? Означава, че всичко работи много добре. Ето ги от всякъде. И я да видим. Ето ги. Всичко се вижда. Чудесно.
тъй като не съм сигурна дали имам 400 грама. Това е тежестта, която ще ми трябва за хляба утре. Ще забъркам още малко допълнително брашно с вода и ще го оставя до утре отново на топло място. След като си направя хляба, както вече казах, за него ще ми трябва 400 грама от този квас. Остатъка ще го оставя отново в хладилника и е важното на седмица поне веднъж да се захранва по някакъв начин, за да може да си го имам още дълго време. Не съм предполагала, че квас, да се прави кваса толкова лесно. Винаги съм смятала, че е много трудно и за това ми трябваше доста време да се престрашам, но от резултата наистина съм доволна. Опитайте и няма просто как да не ви стане. Според мен просто е важно температурата, предполагам най-много, и вече какви са ви брашната. Щом при мен се получи с пълнозърнесто ръжено брашно, значи ще се получи с всякакво.